След злощастното начало Ирин Исметов, категория до 64 кг, има за задача да оправи до настроението на домакините. Ще му бъде обаче изключително трудно срещу вице-европейския шампион в категорията Дмитрий Галагот от Молдова. Боксьора в синия ъгъл играе с обратен гард и това обстоятелство Айрин трябва да отчете още в първите игрови минути. По-дълги са ръцете на молдовецът, бие тежко, прави удари, но пък Айрин многократно е доказвал, че е боец. Вярно, напоследък не направи добри турнири, но пък Карака най-накрая трябва да обърне гръб. Предпазливо начало за двамата. В тази категория до 64 кг 24 спортисти попаднаха в схемата. Айрин е в долния поток, чието водач е Виталий Дунайцев от Русия. Българинът имаше предимство според волята на жребия, защото се включва в борбата направо от осмина финалната фаза на надпреварата. За разлика от него, молдовецът Галагот изигра един двубой много труден срещу Амзиле от Франция. Галагот трябваше да обръща резултата със силен последен рунд. Алан Рос от Финландия е рефер на тази среща, като започва според очакванията с стремеж на Ирин Исметов да съкращава дистанцията и в близкия бой да търси повече на брой печеливши удари от своя съперник. Настъпателен е нашият национал, тук обаче получи един контриращ десен прав. Като отговор Ирин враклита наново и демонстрира активност при размяната от полудистанция. Добре. И този ход се оказа сполучлив. Браво на Ирин. Ще вложи цялата си душа и сърце, сигурен съм в това. Дано да има и онази задължителна доза късмет, без която не се стига далеч в голям шампионат. Браво, още една хубава атака на Ирин. Лявото и дясно кроше свършиха отлична работа. Вгледал се в нашия боксер, реферът. Прави му забележка за влизане с глава, но според мен нечистите действия са на страната на молдовският боксер. Нормално е при тази разлика в ръстово отношение, някъде около 7-8, защо не и 10 см, единият да не се чувства комфортно. И това, разбира се, е по-високият спортист. Айрин няма вина. Ще му бъде малко некомфортна играта срещу обратен